Здравейте, приятели! Да покажа вече готова баня, паковани стени, готова за ползване. Висят ми мечетата още, но другото е готово. С бояр, вратата, решетката е атрактивна, защото е по поръчка. Собственика си я изработи на едно място. Я поръча на водно рязане, много хубаво за тръбите. И ето сифончето с наклоните, паравана е стъпил на земята, без пракче, без нищо. Събира водата, душче. Идеално за ползване. Перфектно. Да е жив и здрав, със здраве да се ползва. Всичко. И така. Вратичката е обикновена, но ревизията, да кажа. Но ето, значи без таваните, които са орнаментики. Другото всичко е шпаковано с мрежа, армирано, направено, електроинсталация, където е било нужно е подменено. И така, да е жив и здрав още веднъж. Готов апартамент. Просто и тук пак е с орнаментики тавана. Предстои да се сложи ламинат, шпаковани, хубаво направени стени. Може би се вижда, може би моята камера не е добра, но съм ги изпъвал с мастар. Добри стени. Бъдете живи и здрави!